Сега чудесно подаване за Екуинта. Удара на Екуинта. Трета минута, 1-0 за Ювентус. Винченцо Екуинта отбелязва своя гол номер 1. Страхотно подаване към Винченцо Екуинта. Още веднъж Маркисио бе човекът, който подаде тази чудесна топка към Винченцо Екуинта. Вратарят Хуан Карисо, аржентинския страж, който миналото лято иде от състава на Ривър Плейт. Нямаше шанс, просто топката мина между краката му при тази ситуация. Ювентус стига до гол още в началото. Вдига ръка. Подаване за Недвед. Овладя тази топка. Екуинта няма да сада внимание. Екуинта и гол. 2-0 за Ювентус. Страхотна ситуация. Сега със сигурност Екуинта ще благодари на Павел Недвед. Атака започната от Мауро Каморанези и след това Дел Пиеро, Павел Недвед и Винченцо Екуинта. Колко бързо топката стигна до вратата на Хуан Пабло Карисо. Втори гол на Екуинта. В матча 59-та минута. Екуинта вече има 12 гола, колкото и Амаури. Лидер е Дел Пиеро с 13. Страхотно подаване, страхотен пас на Павел Недвед към Винченцо Екуинта.